Бе. Някога. Да, каза. Сега ще ви питам един въпрос. Добре. Някога, когато съм почил трева преди, Какво да ли си бил? Той ми не прави мутрата. Коя мутрата си, бе? Мутрата, която ти прави. Ти от ли си, бе? Какво не прави мутрата? Не направи мутрата, бе. Що ме прави, бе? Давай, каза. Някога. Това е въпрос от мен към вас. Ама, кажи някога, първоначално така. Още го. Да. Добре. Някога, когато съм пушил трева, преди съм пушил трева. Бил ли съм по-зле, колкото съм сега? Силвате се! Долу дали въпроса, брато! Половин час не ми скалайна, чува си, стръсна ми ръката вече, бе, брато! Антонио не е напушен. Карабия ли ми говориш ти? Не. Сериозно ли? Ама не се виждаш нещо, май, нали ама ти так тук? Кой си ти, Якоби, как се казва? Иван! Сергей Станичев! Ама Станичев ли или само Сергей? Само Сергей! Само Сергей! Само Сергей! Ай, гете! Това е най-големия избор, бе. Добре! Я кажа някой друг въпрос. Ама какъв повишен на трудност? Не, кажа някакъв повишен на трудност. Преди... Първото юприлско въстание, той е бил кмет на България. Петър Стоянов! Петър Стоянов! Аз мисля, че е Бойко Борисов. Я кажа. Може да се спори за А първият български комитет, кой го е създал? ПТК! Скърбия ли? Сте. Кай нещо? Похвали се? Похвали се? Да, похвали се, Похвали се, Кажи нещо така, вкарай някой вид. Някакво. Вкарай някой вид така, разсмей се малко. Вкарай в главата и го осъзнах. Осъзна ли? Да, и се смях. Ме вижда. Никой не си ме казва. Ама, давай. Забравя как се реши, умрял. Защо ще ви? Кръве, бе! Нали аз казах, Чакай да разкажа малко. Един въпрос. Вървял. И умрял. Забравя да диша и умрял. Баса пака, Да ти на теб си като хлюба. Не. А теб как ти викате? Италианица. А в България? Охлюба. Никой не вика в България охлюба. Може да се поспори по този въпрос. Я се посмей малко, я се посмей. Не, няма да смей. Това не е смешно. Я само мисли само как се мърда. Ти може да го знаеш, че просто може да се мърда. Не, ще не ти говоря. Сега ти толкова. Как ми се мърда пръста? Не ги толкова слуби. Как се чувстваш? Как се? Малко не на място. Къде се намираш? В билярната маша, в билярния... В билярния клуб. Абе, чувата, бе. Посмей се малко, опит смей се. Сега е! И дума няма това повече. Само ме излагате пред хората. А как се казваш? Антонио. Повече дума няма кави. Как се? Антонио. И? Похвали се нещо? Какво прави днес? Кай нещо? Забравих. Посмей се малко. Събудих се в 9 часа. Храбия ли, бе? Цялото боеграфика, брато. Къде си роден? Я кажи къде си роден. В България. Аз мисля, че в Турция. Не. Кой град? Пазарджик. И какво?
Да, светлината, тук вижте. Да, ей го пръста, брат, ей го пръста. Ей! Справили ли сме вече? Не мърдаме. Яка е само да не си справи? Да, Ама седнали ли сме? да, седнали сме. Ага. Да. Яка е нещо? Сами, бе! Къде си? Коя държава сега в момента? В Англия, в Лондон, в билярдния клуб отвънка, къде се пуши. Отвънка? Да, не, На седянка? Да. Там някъде. Да, представете, майка. Добре, ай сте толкова сме се възикали мая. Представете, бе. Ай сте мая. Ай, просто е Ой, кръвие. Взема снимай! Чакай, бе. Стоп каза.